С дъщеря ми имахме нужда от това пътуване, което започна с посещение на солна мина Унира в Сланик. За да влезем в мината се качихме на микробус, който пое към тунелите. След няколко минути бяхме 11 етажа под земята. Подземни галерии, които сякаш са излезли от фантастичен роман, внушителни статуи, пещерни образования, предаващи мистичност. В търсене на бялото злато или солта се навлиза в солна мина с температура между 10 и 16 градуса и въздух, съдържащ множество солни микроелементи. Посещението е своеобразно здравословно бягство от замърсения град. За неповторимата атмосфера допринасят и редица интерактивни занимания, което гарантира страхотно изкарване за цялото семейство. Разбира се, и ние се възползвахме от това. Под повърхността е невероятно красиво и интересно, а подземният свят, неизвестната като една от най-големите солни мини в Европа, не ти оставя нищо друго, освен изумление от стихията, която наричаме природа.